офис, как си го казал. Аз съм от България. Какво от това? Какво не... Буквално какво от това? От България съм, така че за мен... Няма значение. Крума. Ела. Между другото, сега пуснах отново рекординг. Гайс, тук ли сте? Ела тук. Гайс, ние сме тук. Large Axel. Ключ имаш ли? Big Room. Обичам Big Rooms, брат. Not gonna lie. Дерем. Нищо. Ела да съм. Тук има... стая. Шур. Заключено. Аз ще включа. Има даже ки отдолу. Дай взема ключа, аз ще взема ключа. Има още една заключената, е лесно. Аз знам къде има още една заключената. Дайте да ги върнатираме. Чакай още един голям Big Room, виж какво е това. Ей, тук са другите две Fire Exits. Другите два Fire Exits. Може тук да излезем, ако искаш. О, майко ми обиш. Ти обичах, не мога да взема. Нищо. Може от тук да излезем, Крум. Ела. От тук е заключено. Гайс, има Fire Exit тук. Има Fire Exit тук. Да, чуват. Има Fire Exit тук. Супер. Чайте. Има доста... Къде сме? Аз знам къде е това, ама те... Елате, всички тук. Чакай, те са два различни Fire Exit ли? Има три. Аз знам пъти, елате. Елате. Това е отзад на шипа. Не знам само десния, но... Тук е пътя. Анди, не се опитай да го намериш. Аз знам къде е пътя. Не, просто гледам. Окей. Stick to the group. Ето го. Някой знае къде има Beehive? Ако има Beehive. Ауч. Аз отивам... Чай да бе където е. Не съм сигурен. Аз отивам надясно. Крум, оставихме някакви неща от на левела Fire Exit. Май не. Hi guys. Beehive! Що не ми казахте, бе, брат? Защото не искахме да го... Крум, дръж това. Крум, дръж това нещо. Ще пренесем Beehive. Не стой много близо до мен. Кака шапа, стига, що платарма. Аз съм по-бърз. Сокър Боб 56, ужас. Махай се от мен. Пренасям Beehive. Не стой близо до мен. Не ги бейтвай. Аз ги наблюдавам. Окей, не ги бейтвай, защото може да гонят.
Завинаги. Може да се опитам да направя един тех. Мишо, това е много близо до шипа. Не, виж какво ще направя. Гледай отстрани, стой отстрани и ще виж какво ще стане. Ще направя една магия. Ти умреш. Айде! Не! Гайс! Ще агронат, бягайте! Бягайте, берзърк са! Не, стойте! Не. Не. Ще ги дурна. Идвай към мен. Идвайте към мен. Внимай, не се приближай до Бихева. Опитах се да направя един трик, but I failed. Всички сме тук. Всички сме тук. Емо е мъртъв. Да, окей. Да, само емо. Окей, гайс, аз ще сложа Бихева са. Бъдете готови да сетнете шипа. Окей, аз ако искаш да кажеш. Крум, защо го направи това? Защо го направи? Качвайте се! Качете се! Не, някой старт на шипа! Телепортиран! Какво да го телепортирам? Няма телепорт! Ще да умра, ако не стартнах. Rest in peace, обаче не губим нищо, така че I don't really care. Сега нямаме квота, която да губим. Виж, си. Добре, защо бе? Защото агронаха и ме следват, когато съм тук някъде да избягам, защото съм на critical. И с това статнах шипа. Принципно. I'm just saying. Нека видим. Потенциал. Потенциал. Окей, area offense. Има... Какво се опитвам да направя е да стъкна Beast Mid-Air, но не знам как да го направя и малко ги оставих да агронат из мапа и да убиват хора. За жалост. Да. Окей, гайс, айде падаме на офенс. Let's go. На офенс сме. Опа. И аз се мразя, ама нищо. Сега ще имаме скъпан майншафт. Гайс, спомняте ли си... Ще набия. Спомняте ли си онзи Фокс? Да, все едно сме забравили за него, ама може в някой бъдеще ден да го върнат, като го фикснат. Те са го махнали? Да бе, аз се чудя къде са го махнали. Махнали са го темпорарно, ще го върнат пак. Не, майншафт! Revolutionary! Трап, внимайте! Трап, внимай, трап. Бе, лайнитър, бе. Оставим го. Взимайте... Виж го, брат, много сведък. Много сведък. Гайс, тъй като мейнитър ще е за мен, ще дропна шъвъл отвън. Ще дропна шъвъл отвън, защото... Не дропвай тук! Не дропвай айтемс тук, защото ще се агрена. Пусни го. Аз съм най-добрият баща, така че някой да ми вземе шъвъл и... Взели шъвъл? Вземи го. Вземи шъвъл, аз ще бейбиситвам. Аз бейбиситвам, вие експлорвайте. Да. Аз го гледам. Спокойно. Само не дропвайте айтемс. Не дропвайте айтемс и не умирайте, защото ще агронат.
Защо толкова рано? Мея и аз, кой реши толкова рано да пулва апарата си? Защо сега? Много рано. Сори. Нищо. Емо, защо се апарат? Не! Не правите нов звук. Стресира го. Не бягай. Виж го, брат. Чу. Гледай. Бате. Да, какво? Cute little fella. Като се трансформира, може да даш в 10 метра и да уаншотва. Не дропай тук айтеми, Емо, не дропай тук айтеми, отвън, отвън. Анди е умрял, някой може да му вземе тялото. Анди е умрял на трапа, може да му вземеш тялото. Да, Внимавай. има нещо. Внимавайте. Не умирайте, защото менитър, ако ви види, че умирате, ще е много зле. Като сквичи и не плаче, го дропваш, разбрай. Някой да го държи. Дай ми го на мен, дай ми го на Добре, мен. искаш ли аз да го държа? Дай ми го на мен, аз над бебиситвам. Да. Вземи от тялото. Хорнинг бък. Видях, вземи от тялото. Не мога, не А, тук видям. има жиле. Жиле. Бягай. Всичко ли събрахме? Всичко ли събрахме? Връщаме. Всичко ли събрахме? Всичко ли събрахме? Не знам. Има тъмпър. Отвънка има тъмпър. Вътре, брат. Аз влезнах вътре. Тук е пътя, не знам къде отидете. Има още айтеми, там има още айтеми между другото. I Трябва да know, вземем. Трябва да се I върнем. know, Гари. Може да правите колкото звук искате, защото едва ли има кучета. За сега. Но някъде 3-4 часа се спомнят. Така че keep on watch. Аз може и да отида в Fire Exit, ама всъщност менитър сигурно се трансформира вече. Така че ще е малко dangerous да се влиза. Добре, поне да се върнем да си вземем другите айтеми. Да, това ще направим. I'm just saying us second options. Абе, това апарата се скъпиче, бе. Да. Брат, много путих. Няма нищо. Стой с мен до мен и когато крачвам ми направя звук. Когато крачвам ми направя звук преди също. That's all. За малко ще да ни убие тримата между другото. Твърквайте. Ти багвайте.
Тибак. Аз съм сомър, брат. Колко етен си върхме? Доста, че бе. Окей, that's not bad. Не, that's not bad. That's not even bad. Анди, как умрял този трап? Може да ми кажеш? Искаш ли да знаеш как? Да. Много е лесно. Дръпна някой апаратуса, стана тъмно, опитах се да се върна наобратно по гласовете и не разбрах, че съм Майбе. точно над шибания трап. Майбе. I'm just saying- Какво ли се случи? Не съм го пълнал аз. Само казвам. Не, it's fine, ама пак ти тъпото умиране не беше смислено. Бе. Анди, to be honest, ако нямаш целия, ако не знаеш всички пътища в фасилитито, които виждаш като карта в мозъка си, to be honest, Аз го имам и го имам като карта в мозъка си. Просто не знаех къде точно беше трапа, защото първия път просто го аутрънах, защото тичах супер бързо. Еми, това е to be honest, skill issue. Не знам какво ти кажа. I do it. Буквално е skill issue. Understand ако е някакъв колхет, ама skill issue. Нападаме на матч. Крум е last man до левия fire exit, Аз мисля да се хвърля. ако и се жупля. Крум е last man до левия fire exit, please. Beehive. Къде? Тук. Yes! Окей, ще го взема накрая. Айде. Емо ти и Санди. Че трябва да сме evenly matched. Миша от два бихайва са. Къде друга? Окей. Whatever. Два бихайва, баче, ще може да отидем на артифис направо. Not gonna lie. Окей, Крум, сега ми трябват 4 gold bars, 6 cash registers и 7 апарат assists. Миша. Да, А бихайвовете са два. да, чух. Да, един е на main entrance, да знаеш. Окей, Ма те са тук отдолу. Да. sure. Landmine, леко. Hold up, това да ми е стилинг, какво го взема? Guys, Емо, дай другия шъвъл на някой друг, аз ще взимам бихайвовете. Вземи и двата Кой да шъвъла. дам шоу? На който искаш. Врака. Аз ще пренасям бихайвс. I can't believe this. Долу. Ето го другия бихай. I'll say try on the floor candy.
Това беше супер. Okay. Kind of missed it. Окей, има Beehive отзад и този отпред. Отивам на задния Fire Entrance. Ей, сега ще дойда. Искам да видя дали има някакви items. Разбира се, да, защо, why am I not supposed? Why am I not supposed? Гайс, колко неща остават? Тук ли сте? Аз съм тук, аз съм. Дойдете, къде са? Ами, гледам ги, че май са вътре. Крум до ми е фейвър, като статнем шипа, ела. Това е Giant, прибери се. Виждам го. Ще трябва да изчакаме да се дойде, това е Giant. Като си тръгнем, ще трябва да излезнеш по аутскърта на шипа и да вземеш Beehive отзад. Като се тръгваме, Да, гледам Giant. Don't do that. Юху. Ела насам. Шок. Опа. Не, той не отива към нас, той не отива към нас. Скри се за дърво! Не. Фак. Не, гледай го, брат. I can't listen for one time. Емос, Емо, крий се за дървото. Не излизай от дървото, докато не кажем. Идвай, тичай, бързо. Аз правя съм Beehive. Бъдете готови да стартнете. Стартвай, брат, защо никой не да стартваме? Найс. Мишо, Бате, между какво още стана? един Beehive. Защо го направихте? Защо? Мишо, да знаеш, Не. че имаше още един Beehive. Аз взех и двата. Не, Отзад имаше е... още един, имаше трети. От другия отзад не знам дали го боли. О, защо бе? Защо? Не, имаше трети, аз видях Не. трети. Крум, защо? Взехме Взели го. и двата Beehive. Окей. Взехме и двата Beehive. Окей. Колко струват? 80 и 80. Можеш ме да вземе трети, ама аз го направих това веднага, защото... Да. За Titan ли ще продаваме? Какво кажете? Имаме за Titan Definitive. Ама внимайте с това колко продаваме. Не искаме да минем много плътно. Защо го правите? Кой го направи това? Да си признае. Моля ви да си признае. Не бих казал. Да. Кой го Аз направи? мисля, че съм аз. Окей, Крум. Мисля, че I'm просто го kidding you. цъкнахме по едно и също време. Крум, you're getting the killing treatment. Готово. Като види някой да го прави, го оставете. Окей. Внимайте, спрете да продавате. Спри да продавате. Да, продаваме. Това е също кута се тук.
Спрете, нападете също. Ние май минахме квотата малко. Ама ние трябваме за Тайтан. За утре. Колко още То да колко продаваме? струва? Тайтан струва 700, чакай да. И това да продадем още. Чакай. Искам да видя нещо. Ако искате, може да продадем и за нещо друго, освен Тайтан, като например Shiba Blade. За джетпак, ако може да вземем джетпак и да ходим на рент. Jetpack струва 900, ще трябва да продадем доста, не знам да има толкова. О, не. Почти съм сигурен, че няма толкова. Не, няма да продаваме за джетпак. За какво ще продаваме? Jetpack не е лоша опция, ама просто не знам дали ще има толкова пари. Няма смисъл. Джетпакта не е смислено нещо. Jetpack има смисъл, ако някой може да го продава. Аз мога, не знам дали го имате. Можете. Да. На... не. Сега. За какво продаваме последно, защото... не За остава Titan, защото нямаме достатъчно пари. И за екстеншън, да, чай поръчаме екстеншън, да. нещо. Имаме ли шевъл? Предполагам, не. Май нямаше. Нямаме. Това беше с мене. И с мен също. Да, видях го това. Да продаваме ли още? Чакай, спри се. Аз чакам пратка, принципно. Да продаваме ли още? Да, продавам това. Трябват ни 700 за Titan. Окей, ще минем малко на начало. Само един човек, да. Само един казах. Don't spam. Нека ви май ще има достатъчно. О, да, definitely. Даже имаме доста малко над. Влизайте. Окей, гайс, аре, ще видим следващата квота и изключвам. И ще продължим утре. А дали ще продължим, ще разберете след рекламите по нова телевизия. Окей, Анди, ще ме накажеш да не го пусна на къде. Ще разберете след рекламите по нова телевизия. Доста овъртайм. 146 овертайм бонус. Имаме и 992, това е доста пари. Окей, гайс, аре, някакви goodbyes за YouTube. За края на видеото. No homo. Лека нощ на всички. Don't approve, babe. Окей, гайс. Аре, лека нощ на всички. И на те, които гледат. Аре, Лека нощ. лека. Не.